Жените продължават да взимат по-ниски заплати от мъжете и да си намират по-трудно работа. Това показва доклад за равенството между половете, публикуван от Министерството на труда и социалната политика за обсъждане. Според синдикатите, към жените има по-високи изисквания за работа и по-трудно се доказват. Работодателите са убедени, че жените работят в недобре платени сфери. Още за доклада от Цвети Катаска. Въпреки държавната политика и въвеждането на специален закон, жените и мъжете продължават да не са равнопоставени най-вече по отношение на работата. Според публикувания днес доклад на Социалното министерство, повечето безработни са жени. Най-много във Варна, Бургас и Смолян. Въпреки това, жените остават по-малко застрашени от бедност. Националната статистика показва още, че жените у нас получават 16% по-ниски заплати от мъжете. Какви са причините за това? Потърсихме мнението на представители на синдикатите и на работодателите. 2007 година разликата е била около 12%. Сега през 2015-16 година разликата е някъде около 16%. Надали има тенденция, някаква тенденциозност. Просто това са обобщени статистически данни. Опита показва, че жената трябва да работи 10 пъти повече от мъжа, за да бъде забелязана и да бъде така жената, която може наравно да застане с мъжа. Както синдикатите, така и работодателите са категорични, че основна причина за по-ниското заплащане на мъжете и жените са сферите, в които работят. 40% повече жени, отколкото мъже, са заети в обществения сектор. Фактор, който намалява заплащането, е и майчинството. Това автоматично води до по-ниски пенсии за жените. Разликата е близо 140 лева в полза на силния пол. Освен това значение има и позицията в работата. 40% по-малко жени, отколкото мъже, заемат ръководни постове, а 60% по-малко са жените работодатели. По принцип мъжете получават винаги малко повече възнаграждение от жените. Не знам защо. Жените са по-способни, но това е нещо друго. Като условия и като труд, и като начин на работа, мисля, че сме равнопоставени. Не изискват нищо повече от един или от другия пол, което да вършим, и не дават по-голяма заплата на едните или на другите, просто защото са мъже или жени. Трябва да осъзнам, че мъжете и жените не са абсолютно еднакви, чисто генетически, чисто функционално, така че всеки изпълнява определена роля в обществото. Предпочитат мъже, защото ако са млади, жените, ако раждат, ако това те местата им са, може би е по-лесно за мъж, отколкото за жена. Така мисля, не знам. Според заключенията на Социалното министерство, жените и мъжете са неравнопоставени, най-вече защото повече жени се грижат за децата и възрастните членове на семейството. Благодаря ти, Цвети Катанска, с данни от доклада за равенството между половете.